Ей тук. Дай само малко. Гледай. Ти каза. Ей, какво това е? Бах ти маняшкото. Как мъничко, аз взема също. Малко е мъничко, ама... Нали? Ай, дялка. Трахва се... Дайно се тръгнем нагоре. Да, ясно. То никъде няма и да има. Или бяга от нещо друго. Бе, това няма значение. Той ако е работяга, ще намери работа навсякъде. Сериозно ще качиш баира? Айде, дано. Леле. Христоданово. Е, от това село е към водопада, Софчарското. Давай. Изкачваме мощно прохода Троян Карнаре. На 870 метра от морска височина се намираме. Супер ветрец насрещен. В тази адска жега ни идва много, много добре. Продължаваме си напред към Арката на свободата. След това Орлово гнездо и хижа Дерменка. Хайде! Да. Thank you.
защото много качихме нагоре. Сега ще е спускане. 100 метра надолу е хижата. После ще го катерим, ама. Вече на яден и на пити, на кафета, на ръки. Друга работа. Долегнали за това един час. А, да. Време за пива си кучава. Той за слънчето е там. Е, пушилката, където е малко отзад. Ние сме стигнали. Има ли места за нас? Тази е хубава, що? Тя е най-съща. Ами не знам. Тук има всичко, аз затова ти, ако искаш, другата е на 40 минути с колело. Час и половина, ние ще го вземем за 30. Добър.
denk. Bye.
хайде стремително и неуморно отдолу към Кърнаре с 70 км в час. Нормално. Всичко е наред, няма да стигнем никъде и така.